Хора, вижте какво открихме. Умряла птичка. Яни ще се разплаче. Искаме да го пипнем, обаче ние го носи, ние е страх да не спи просто. Така че сега ще го пипнем. Пъчка, оле-ле мале. Сега Яни ще се пробва да го пипне. Оле-ле мале. Какво са? Да, то е умряло. Да. О, мале-ле. Не мога да. Диша ли? Не знам откъде да знам. Това е някак... Яни стана смела, тя е смела и за тази... Искам някак си да му направим гроб, сетих се. Ще му направим гроб и ще го заровим. Добре, точно е там където. Леле мале. Леле мале, то е парализирано! О, мале, мале! Ужас! Това е било врабче! Трочук?